Здравейте на всички, братя и сестри. Искам да споделя нещо, което ми трогна много във Фейсбук. Наскоро публикувах един клип на един пастир, който каза: човек, който е срещнал Бога, имал среща директна с Бога, той не е останал същия. Че той е променен, че той отрече се от стария си начин на живот и живее нов живот за Бога. Преди време, да речем 5-6 месеца, духа ми го показа това нещо. Обаче аз се усъмних в това нещо и си помислих, че и от моя ум, че излиза от мене. И си казах, няма да го споделя, няма да го кажа на никой. И нещо си го задържа за мене. Но не трябваше да го задържа. И се покаявам пред Бога за това нещо, че не съм го споделил. Трябваше да го споделя. А че човек, който срещнал Бога и казва, че е срещнал Бога и имал среща с Бога, той не е останал същия. При него има промяна, при него избликва Божията любов. Тотално променен, не 100, 1100%. А в днешно време християните, особено тези пък в TikTok, нищо лошо нямам към хората, но братя, вие даже и не сте братя, но сте приятели, защото не мога да нарека хора, които не са променени в Бога, и да казвам братя. Ние не сме братя, не сме приятели. Защото няма никаква промяна във вас. В човечеството изобщо. Хора, ние нямаме никаква промяна. Ние нямаме любов един към друг. В днескашно време църкви не се обичат, пастири не се обичат. Вътре миряните говорят, коментират, критикуват. Кой мрази, кой псува, кой още приказва за брат си и сестра си. Аз не виждам промяна. И когато споделя нещо на някой човек, то се каза от новите християни. Аз не съм от новите християни. Аз съм човек и искам да бъда променен и да обичам всеки един човек. Не може ние да говорим за Христос и да нямаме промяна. Не може ние да говорим за Христос и да мразиш. Не може ние да говорим за Христос и да мразиш ближния си. Не може. Бог възлюби всички ни, отиде на кръста. А ние не можем да любим. Ма този брат сега много говорил. Нека си говори човека. Ама оня тъй правил. Третият тъй правил. Не знам си какво правил. Аз вече не ми идват на къл, защото са много. Много са. Много сме те са как се казваше,
Много сме кайновци. Убиваме братята си. Дори и Бога не обичаме както трябва. А използваме Бога за наша полза. А не трябва да е така. Говориш Бога, Божието Слово, а никаква любов няма. В една махала 10 църкви, 30 човека, 50 човека, там в една махала 10 църкви. 10 църкви. И какво става? Обърквани хора, те не знаят за какво се говори. Он е излязал празен излязал. Третия наранен, втория, петия обиден. Ще са обидени. Ще са обидени, защото няма никакво Божие отношение в хората. Няма го. Не знам хора, не знам тези, които държите Библиите и четете и проповядвате, нямате ли малко страх? Нямате ли малко страх? На последни времена и може би то си и така. Последни времена ще има всякакви и любовта ще изчезне от хората. И аз я виждам, че я няма. Няма я любовта. Просто имаме някаква лицемерна любов един към друг. Няма я любовта. Празни каменни сърца.